Здравейте хора, аз съм Ники и днес ще снимаме на Майнкрафт. Преди това в TikTok стримвах, но нещо стана, така че благодаря, че гледате. Не ми гледайте предишните видеа, понякога ще качваме такива странни. Вие сте с Майнкрафт поредицата Minecraft Creative, така че каквото и да стане, каквото и да кажете, ще играем Creative заради поредицата. Екселенин такъв. Така трябва да го убия. Не гледайте, ще го убивам с ветън или каквото е това. В смисъл, мръкни се. Така че да, може и да е на части видеото, защото да. Що ми е на български, бе? Така както и да е, ще го направя на английски. Само че къде беше английски? Ето го, някъде беше тук. Сигурно не отгоре, или? Ами да, както и да е. Няма значение. Така, сега нека да видим. Аз съм... Така. Ще има един меч. И сега ще види този селянин къде си. Благодаря. Сега, хора, казвам, че има на части. Сега сме почнали и хотел да строиме, както виждате. И да, трябва да му направя прозорци и врати, но всичко ще стане просто. Трябва да изчакате малко. Така е, такъв ще е дизайн на хотела. Само че ще му направим прозорци, да. Но първо ще трябва да направим врати, такива щурци и етажи, естествено. Опа. Така, значи, мисля, този етаж ще е тук. Да, ще е добре. Само че ще си... Сори, че клавиатурата е шумна, смисъл. Скоро може да си купя мишка, даже цял лаптоп. Може би. Така да е. Абонирайте се за канала, за да станем много фенове. Мисля лятото да има поредица Майнкрафт оцеляване, но не съм сигурен. Сега ще сме на Creative, защото в лайфа ми в TikTok поисках да направя играта на Creative. Ето. Само че проблема е, че тук тавана е много. Ще го направим с едно по-високо. Това е моето къща, ето там. Както виждате. Пишете в коментарите дали е хубава. Ако лаги, сори, по принцип не съм с едно от най-хубавите приложения, естествено. Да. Ще трябва да направим и стълби, както виждате, смисъл. Как се катерим. Между другото, не искам да вън да е облачно и не знам защо. Пишете в коментарите още какво да строиме, защото в принцип, както вижте, съм намерил село. Искам да го направя като
кръче смесено с село. Сеща ли се смисъл? Да. Така. Значи... трябва сега да направим прозорци. Смисъл хотел без прозорци. Какво е това? Смисъл? То ще е много тъмно. Всичко ще направим. Оп, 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 оп. Така. Сега вече имаме едно... Оп. Чайте, че малко съм врати. Нека да видим каква врата. Айде, тази ще изберем за сега. Входа мисля да е тук отпред, но трябва го... То е! Само, че трябва да го... Правим тук много по-широк. И да, смисъл хора, като ви казвам. Да. Ще поредица Minecraft Creative, Minecraft оцеляване, но Minecraft оцеляване ще е малко по-нататък, защото сега почне това. Оле, колко е тъмно. Знаете ли какво ще направим? Но ми е трудно с български смисъл. Свикнал съм си с английски. Трябва да го намеря. Ето. Сега трябва да изчакаме, естествено. Колко минути имам още? Имам още 3 минути. Опа, какво стана, бе? Добре, кайде да е. Така, сега. Ето тук. Ще има и втора част. С първи епизод е това. Първи епизод, така че хора, ако искате втория епизод, лайкнете, абонирайте се. И във втория епизод ще довършим този странен хотел, който строя, така че да. Чао!